firstly mobilized, they called it civilian mobilization, гражданско мобилизация. Трудов лагер. Но това нещо, и то беше взен там и отделно. Работих тогава, като всички имам снимки от това документация. Ама като аптека... Не, аз сега за тебе, после за тебе. Като аптека, те го мобилизираха, го изпратиха на един град в областта на България, се казва Тополов град. И то беше сам там, цялата година и неговия... И когато му плащаха, беше много малко интереси. И беше вече войната, почнаха всички ограничения. След половина година без баща ми, той се върна вкъщи и получихме много от колон плащаха на место, друго место, в град в северо-западна България, Бяла Слатина. Градче. И имигрира, там заминахме с него. Началото на 42-го. Аз свърших първо отделение в българското училище и за бавачка съм хвала тук. След това ще говоря и за имената, срещах тук, намерих имената на всичките ми учители. Това няма се представя с това. И ни заминахме с него. Имахме там много малко еврейско семейство. Имаше още два мобилизирани аптекари от София, ама те бяха без семейството. И ние сме вегетарианци, на всичко. Това са тежки години, с скуповни, с захарни. И спомните са трудни. Също, след известно, пред това време пристигнаха в Бяла Слатина много групи селени от София и от Стара Загора. И от Стара Загора се срещахме, моите родители излизаха от Стара Загора. И Андреето от Стара Загора. Той е Андрея самия, Стефан Андрея, аптекара. Той е той трябва да се баща на го познава. От преди. Ама връзката, по този начин бе казано. За това, сега говоря за Стара Загора, пристигнаха група от Стара Загора, между тях имаше много, някои близки роднини. И това беше направено по-леко живота тук. Не останахме много време, направих на баща ми нова мобилизация от Бяла Слатина на Девин. Девин днес е много известно коло дупка. Няма страшно.